Благодарение на нея ставаме свидетели на най-красивите кадри в художествената гимнастика. Нейното опитно око, бърза реакция и неуморен дух са запечатали моменти от историята, които ще останат за поколенията напред като мотивация за реализирането на най-големите мечти. Тя е Анна Неткова, официалният фотограф на Българската федерация по художествена гимнастика. Аз съм много емоционална, винаги съм много емоционална в състезания. Пея химна с тях, плача с тях, крещя докато ги снимам дръж. Но тогава това беше най-емоционалното състезание за мене. В момента, в който скочиха, директно започнах да плача. Имаше още двама български фотографи. Те също започнаха да плачат, просто ние всички плачехме. И снимахте. Това на нас не ни пречи на работата. Ние толкова много сме свикнали, че няма значение дали ще плачеш или ще се смееш, ти продължаваш да снимаш. Но да, през цялото време плачех. Даже имам снимки, които са ги направили моите колеги, които те идват при мене, прегръщаме се, хълцам, плача, после пак взимам, пак ги снимам. Плачех през цялото време от щастие. Аз бях сигурна, че ще вземат златен медал. Спортната фотография е много различна от студийните снимки, от снимките, които се правят на събития. И е важно човек да харесва работата си и да обича това, което прави. На мене дали ще ми допадне. Естествено, аз може би така първата седмица поопознавах нещата и вече след това бях сигурна, че това е моето. Но в началото аз отидох в период, в който се подготвяха за първите състезания. Имаше контролни и беше страхотно напрежение. Всички гимнастички бяха много намусени. В момента, в който видяха насочен апарата към тях, директно се обръщаха с гръб. Аз бях в абсолютен стрес, не говорех с никой. Първите 2-3 дни изобщо не говорех с никой. Не исках да им навлизам в личното пространство и сега съм така. Сега те сами ме допускат, но в началото наистина първите няколко дни ми беше много трудно. После се поопознахме, започнахме да си говорим. Вече на втората седмица бяхме приятелки. Доволни ли са, когато ги снимаш? Харесват ли се или имат разни забележки? По принцип, да, харесват се от състезания, снимките от състезания. Но винаги имат забележки. Треньорките почти никога не се харесват. Или съм им снимала грешния профил, или гимнастичките, примерно, изглеждат много мускулести. Винаги има нещо, за което да ми направят забележка. Аз снимам жени, няма как всички да са доволни. Знам още при подготовката какво ще направят. Дали ще скочат, дали ще направят пирует. Но винаги мисля как точно да го заснема. Много от съчетанията не ги познавам. Повечето от съчетанията не ги познавам по състезанията. И виждам нещата, но общо взето, когато погледна през апарата. Така не мога да го преценя. Погледнали през апарата, вече си имам визия какво трябва да снимам и как трябва да го направя. За първи път отидох в Япония 2017 година, всъщност когато започнах да снимам гимнастика. Иляна реши, че трябва да пътувам с тях на първия им лагер, който беше подготовка за Олимпиадата. Дори не съм си представила, че някога ще стъпа в тази невероятна страна. Бях очарована, до ден днешен съм очарована и съм влюбена в Япония, в тяхната култура. Това са невероятно гостоприемни хора, невероятно възпитани. Менталитетът им е различен, културата им е различна, всичко при тях е различно. Страшно са уважителни към всеки. Към българките, те за тях са на пиедестал, държат се като кралици с тях. В Япония сме посещавали места специално заради художествената гимнастика, заради което съм страшно благодарна, на които дори японци не са били. Ние сме ходили и сме правили медитация в един от храмовете. Правена ни е специална чайна церемония, обличали са ни в автентични техни кимона, които дори японци не са слагали такова нещо. Твоята снимка е на този мемориал, с който те всъщност отбелязаха олимпийската титла на български ансамбъл. Това предполагам голямо признание за теб. Да, и много, много голяма гордост,
За мен те са страшно мили. Специално хората в Мураяма. Още 2017 година, когато отидох за първи път на лагер с момичетата, беше решено аз да отида тази година. Следващата година, понеже делегацията ни е от 24 човека, Иляна каза, ще включи някой друг човек, някой от кинезитерапевтите или балетните педагози, и аз няма да отида. Аз си бях подготвена за това. Но японците, след като разбраха, че аз няма да идвам, изпратиха писмо до федерацията, в което казаха, че те държат всичките години аз да присъствам и ще платят за допълнителен човек, но държат да съм там всеки път, когато българките са на подготовка. Това е огромно признание. Огромно беше за мене. Направиха изложба с мои снимки в градината на розите. Даже има кръстена роза на мен. Невероятни са. Просто са невероятни. Аз съм влюбена най-вече в Мураяма и в хората в Мураяма. След няколко месеца Олимпиадата в Париж. Надявам се пак да плача от щастие и да имаме не само медал при ансамбла и в индивидуалното. Много се надявам и много силно вярвам, че е постижимо. С художествената гимнастика се обиколила доста интересни места по света. Включително знам за една любопитна история с Формула 1 в Баку. Ще ни разкажеш ли как се стигна до там, че ти попадна на едно нетипично за теб място? Формула 1 се падаше последния ден. Състезанието беше до 4:30. Формула 1 свършва в 6 часа. Почти невъзможно да хвана Формула 1. И се бяхме разбрали, Мариана Памукова, треньорката на Боряна и Боряна, плюс още няколко човека от щаба, с тях да се чакаме на Формула 1. Питах таксито за колко време ще ме закара, той каза за 20 минути, аз му казах, плащам ти двойно, за 10 минути трябва да ме закараш. Там са адски ефтини такситата. Той тръгна първо през едни улички, помислих, че ме отвлича. Хвърчаха кокошки от всякъде, защото там място, което ние сме отседнали е страхотно, едни красиви сгради. Изведнъж влезнахме в някакъв квартал. Наистина си помислих, че ме отвличат. Даже правих клипчета, да не би случайно, ако ме отвлекат, да метна телефона, да ме намерят. И по едно време гледам някакъв механик на 20 метра от мене. Цък, штракам си го и него. Оказа се, че това не е механик. Оказа се, че е Даниеле Рикардо, който тогава точно на това състезание катастрофира и излиза. Аз съм влязла вътре при как се казват? При пилотите. Изведнъж скачат, тръгват да тичат към мен охрана. Аз нямам идея как съм влязла там. Какво правите тук? И аз им показвам билета. Идвам на Формула 1. Ма вие не сте за тук. Вече ми остават примерно 10 минути. Показвам си билета на втора трибуна и ми казват, не сте за тук, на последната сте. Аз все пак и ме чакат от нашия щаб. И вече отивам в бясна. Показах си билета само на трета трибуна. Качвам се, почвам се оглеждам, никой няма. Гледам на трибуната хората така официално облечени. По-така ми се видя много официално. Баща ми е фен на Формула 1, почнах да му правя клипчета, да си правя селфита. Оказва се, че съм била не знам как съм влязла, нали, ви казвам, че не съм добре с ориентацията. Влязла съм в VIP сектора на Формула 1, на централната трибуна, която е точно срещу трибуната, където ги награждават. Изгледах си последните 7-8 минути на състезанието, после си гледах награждаването. И въобще си изкарах страхотно, не намерих никой. Оказа се, че билетите са ни били за фен зоната, където изобщо не се виждат колите. Аз естествено изобщо не съм погледнала какво пише на билета, аз просто го показвах. И като се върнах в хотел, всички ми бяха сърдити, когато видяха клипчета, че съм била на централната трибуна. Наистина ми се разсърдиха. И с гимнастичките и с треньорките имам много силна връзка. Много е забавно. Не е само напрежението и трудната и тежката част. Ние си го правим винаги весело, дори в най-трудните моменти. Има треньорки, които са страхотно чувство за хумор, които постоянно правят някакви номера на мене. Какви номера? Няма да казвам, че това са Мариана Памукова, Валентина Росенова Иванова и Бела Каратанчева. Няма да им казвам имената. Последния път на световното първенство в Валенсия са ми влезли в стаята. Нелегално, не знам точно как са успяли. Бяха ми взели дрехите, които си бях изгладила и си бях приготвила за следващия ден. Бяха облякли един стол с моите дрехи, с блузката, с панталон. Бяха сложили петрил, даже очилата ми бяха сложили. В момента, в който влезнах в стаята
И видях стола си, помислих, че седи човек, така подскочих назад, че щях да си щупа ръката. Постоянно ми се правят някакви номера, слагат се сакси пред стаята ми, влиза ми се в стаята постоянно, не знам как. Не знам, защо аз съм тяхната жертва. Решила ли си да отмъстиш? Не, аз не отмъщавам, не съм такъв човек. Не знам защо са решили, че когато вратата на стаята им е опакована с тоалетна хартия, съм виновна аз. Или някоя приличаща на мене жена се явява в 1 часа пред стаята им с японска маска, която тя прилича на мене, но не съм аз. Те са решили, че това съм аз, че аз им правя номера постоянно, че им облепвам с стикери колите и са решили, че трябва да отмъщават на мене. Не знам защо, аз съм сериозен човек на 45 години. Такива неща не правя, но съм обект на... даже сега преди малко Мънчо ме... Страхотни атаки, даже преди малко Мънчо ме заплаши в залата. Анче, идва Европейско първенство, приготви се, всеки ден ще е страшно и аз добре, защо на мене? Аз просто съм щастлив човек, защото съм си намерила моето място. Много съм щастлива от това, което правя и най-важното, аз съм много щастлива от това, че работя с хора, които обичам и които смятам, че и те ме обичат. Наистина съм много щастлива от това, което правя. Нашата професия е страшно трудна. Аз съм много тежка. Ти знаеш, ние сме в залата понякога по 16 часа. Ето сега идва един международен турнир, аз идвам в 7 часа и стръгвам към 11-12. Имам и състезания, клуби, в които си тръгвам и след 12 часа. Ужасно тежко е. Ако не си обичах толкова много работата, ако не обичах толкова много хората, с които работя, нямаше как да го издържа. Аз понякога дори не усещам, че съм снимала 15 часа. Наистина много важно е да правиш това, което наистина обичаш. И всичко се получава.